Да, днес ще снимаме Rail Racing 3. Чекай се да видим кои коли имам. Общо колко пари? Имам 4 коли. Общо имам 200. Съм дал толкова. Се трябва да продам некоя. Мога. Искам да продам. Чакай да проверим други. Да. Тая. Не! Не таз. Таз. Продавам я. Астон Мартин. Не говорим, бето. Говори си, бе. Защо не избереш Бонавал? Ти се сбирам пари за нека. Какво състезание? Направи едно. Чекай едно състезание. Да направим това да е. С тая. Аз бегай. Сега ще ги пробвам всички една по една. Сега ще изпробвам всички коли една по една. Чекай. Зарежда. Добре зарежда. Тази е с дясно въртене. С 10 волан, да. Ако си мислите в момента, че е бърза, лъжите се даже дори най-давната. Трябва да внимавате. Под нас е много налево. Край. Имам малко пари. Трябва всички коли да ги една по една да ги покажа. Говори си. Айде по-бързо. Може ли сега аз да изпробвам следващата? Па тук. Ти искаш Форда? Да. Айде да почваме. Бога. Иди! Черти! Ого! Я ще взема на моите. Абе, не наклони така, ще забиеш. Не, се удариш. Говори, бе. Но не съм. Не натискай. Нито един път. Ага.
Чакай, сега съм. Искате ли да видите клипът? Абе, още не сме го качили, бе, човек. Където по играта. Игра така. Мани. Не, бе. Сега ще изпробваме следващото. Това е нещо като мустанг. Не е мустанка от бързи ярост. Нещо като... Не е като... А е от това. От бързи яростни 7. Той си я накачи, бояди се я. Накачих я с готини джанти. Дисах я в червено. И сега ще... Няма да състезаме. Това е само пробно каране. Да видим как работи след като съм я оправил. Тръгваме. И аз малко излезах. Първо место. Колко сега ще вземем? Много малко. Спокойно ще ги избера тя. После ще снимем за другата кола. Няма друга, само тя са. Да. Шевролета, да, верно. За Шевролета, защо не им пуснеш състезание? Да поблъскаш. Чакай да. Това е челенджър. Добре, сега влизам. Шевролета. Наскар не съм минал. Бегай. Като го Шевролета. Шевролета. Ще има състезание. Ще го видим в действие. Пак зарежда. Това са общо 4 коли, но до вечера може да кача друг клип с едно BMW, което скоро ще закупя. Това по-бързо. Знаеш, че може да минеш отстрани да ти Нищо. Ето, минавам отстрани, ама какво нищо. Еле! Нещо като втори. Дай. На! Виж ми се пречкаш, Така бе. се блъска. Дават ти тази, да се блъска. Кили, бе! Леле! Излепи го, но не се отказа. Леле. Този е много. Опасен. Трябва отстрани. Може да гледаш какво. Стикаш го? Едва. Точно това заволя. Я, пиле! Да.
този към се закапа с ОРБГ. Аз не съм така да научил. На финала! Дай поне да съм шести! Ще си! Не съм. Трябваше Добре, това да ще... го удариш. Преди това ще е крат на този клип. Харесайте всички мои клипове, се абонирайте за канала.